Аз искам да бъдем разумни, да не се изхвърляме много-много, да подредиме наистина къщичката си. И завършвайки с това в 2003 година, логото, девиза на нашата кампания изборна за кметските избори беше да си подредим дома. Сега възлагаме на тая фина жена да подреди БСП. Голям е интерес към нашия конгрес от страна на журналистите и на българската общественост. На мен ми се искаше да се дължи на програмите и платформите, които ще предложим, макар че голямото любопитство беше кой аджеба ще спечели тая година. Председателското място. На горещия стол седна Корнелия Нинова. Но! Много лесно се сяда, ама много лесно се пада. Скъпи приятели, наистина пожелавам на Корнелия успешна работа. Чака е много сериозна работа. Бих и пожелал от време на време да прибира малко емоциите си. Това, че вчера в по-голямата част от изказванията се чуваше думата промяна. Обяснете ми да тълкувам промяната само в това, че сменяме един председател Мишо. Аз лично му благодаря, защото той много работи. Но Мишка, скъпи мой, тая работа с деликатност не става. За съжаление, партия се управлява и с малко юмрук. Аз разбирам, че твоя характер е такъв, но ето виждаш. Самия конгрес и бъркотията, която се случи тук, така, говори, че нещо липсва и в теб. Защото главният организатор на този конгрес е председателя, това си ти. Всичко през тебе трябваше да мине, но ти си друг тип човек, ти си друг характер. Но все пак, това е един от най-ценните кадри на нашата партия. Доказал себе си. Казвам го това не случайно. Защото моите искрени и най-големи страхове са какво ще се случи утре. Скъпи приятели, тук защо сме тук? Кой ни е пратил тук? Хората са ни пратили. Членове на една партия, която се казва БСП. Ние дължим всичко на думичката БСП и това, което стои зад нея. Защото първия ред никой нямаше да бъдат министри и да имат отговорни постове от държавата, ако не бяха членове на БСП и не бяха издигнати и доведени тук. Това са вас и за мен. Ето това не бива да забравяме. Затова моите опасения са утре какво ще настане. Не е това, че утре е 9 май и такава важна дата. Важното е, ще имаме ли силите да изчистим погледите си, съзнанието си и да се погледнем в очите. Най-трудното нещо е да се погледнеш в очите. Едната част ще е огорчена, другата част ще е удовлетворена. Може да бъде и обратното. Може да бъде и обратното, но това го казвам и от това, че в тия години това, което се случи с нашата партия, това роене на други леви партии, които откъснаха от нашата тъкан, от нашата плът, не е добре. Още един такъв ход и нас ли няма. 125 години ни има и едни мърлявци се събират ей тук в една зала и съсипат всичко. И накрая една много еретична мисъл. Мислих си, какво би било, ако Конгресът възприеме едно правило, което в устава го няма. При провал от страна на партията на избори, председателят на партията
благодари и се оттегля. Защото не само е европейския модел, защото така градим и авторитет на партията.